По програмата за морско дело и рибарство са изплатени компенсации на стойност близо 9 милиона лева, а още близо 11 милиона ще бъдат предоставени през юли, съобщи заместник-министърът на земеделието Деян Стратев Батак. Той допълни, че най-много проектни предложения в сектор морско дело и рибарство има за изграждане на нови предприятия за преработка на рибни продукти и модернизация на съществуващите. Процедурата е с бюджет 15 милиона лева, като приемът ще се осъществи на три етапа. Целта на мярката е да насърчи предлагането на пазара на качествени рибни продукти с висока добавена стойност. Един от най-актуалните въпроси в момента, който стои също и в рибарския сектор, е войната в Украина. Затова нашата цел беше и ще го осъществим да подпомогнем рибарския сектор. Оценителните сесии на двете мерки, които имаме във връзка с войната в Украина, това са 1.9 временно преустановяване на риболовните дейности и мярка 5.3 за предлагане на пазара, вече са готови. От тук насетне вече предстои подписването на договорите. Каква е ситуацията при тези две мерки? По мярката за временно преустановяване на риболовни дейности имаме 20 одобрени проекта на стойност 334 000 лева, а по мярка 5.3, която съдържа три подмерки, първата от тях е риболов, имаме 23 проекта за 642 000 лева, мярката за аквакултури е с одобрени 63 проекта на стойност 4,4 милиона лева и мярката за преработка е за 37 проекта на стойност 5,8 милиона лева. В сравнение с предходния период, как всъщност очакваме ли да има интерес към тези мерки? Интереса бих казал, че изобщо не е понижен. По помощите, компенсациите, които правим във връзка с войната в Украина. Така че бих казал, че ще изплатим дори и по-голяма финансова помощ. В случая. Най-много проектни предложения имаме одобрени в сектора за аквакултури, т.е. отглеждането, производството на аквакултури. Също другия голям интерес е в преработката, където подпомагаме модернизиране на съществуващи предприятия или отваряне на нови такива.